изравайте всичко, които не гледате. Аз му се ресторар. И имаше клипче на име Забава в Пионер. И днес официално вече правим ревю на сервера. Бял бих много. Та... Нека да започваме. Първо с лаковете. Майко, чак ми до ушакът видях колко. Лав едно са едно. С колко минути? 20 минути, да. Тук джойнвате с някой. Понеже имам премиум акаунт. Много тъжна новина. Не мога да джойнвам втори път. Или пък мога. Чакайте малко. Или пък мога. Не знаем дали не мога. Добре, няма да мога. Нещо не свещам, мисля, че това е кракметата. Това е предимството на кракметата. Ох, майко. Това не е кракметата. Така, влизате. Тук има лив и тук лив, да. Тук пише SMS системи, нещо системи. Але! Какво искаш, бе? Алоха, приятели. Алоха, тък му правя ревю на сервера. Аллах Акбар. Добре. Та добре, Ребекия Плейс също се присъедини. Така, нека да преминем към следващия ларп, именно ларп, креат. Иска да го представиш. Това е... Не знам човек, който се джойна към Това е Тит Геймър. Какво? Един човек се Един човек се научи да изпардява името си. Млъкни. Браво. Тук има Ender Chest. Това е творчество. Тук за 15 Nether Star получавате един ключ. Виж какво още? Един ключ, 10 Nether Star. Това е малко нечестно според мен, но така да е политиката. Можете да спечелите 4 Bedrock, 4 Potionки, Flipping, 4 Blaze Powder и една Enchant Golden епелка, Gold епелки, пари и китове. Тук да проминем Доста работи. към следващия ларп. Ой! Ларп. Enchant. Между другото са добавили нов ларп. Това е ларп Enchant. Цялата тази пещера ми е в прес. И е обща и пещера, what? Ларп Event. Отишли. Да, това се... Това е, тук стават дроп евентите и накрая става един джъмп, после една забавна мини-игра. Следващия ларп XP. Чакваме. Това е ларп XP. Тук би трябвало да има животни. Но сега няма. Тук има... Ето така, трябва ти за XP, трябва ти XP. Чакай, спри.
Идваш, правиш му блокичета, умира. Печелиш пари. Горе. За да го направя горе. Има фреса. Чакай малко, ще правя някаква глупост. Ако постоянно го трила следващия ларп фуд. Тясното е, че само имам прасета. Така, ето тук слизате надолу. И ето видно тъпто е, че са само прасенца, както чухте. Давай. Да, тук си събирате храница. Храница, дед, кога използваш този жаргон за дума, бе? Ларп джъмп. Няма да го показвам, но просто ще отида на него. Ето тук, това е тренинг джампажа на Io озмена. come che doi, savane veroi amor. Лакни! Извинете. Риско! Така, нека да седем на ларп кандидатури. Кажи ми, че може да си праща кандидатури за мен. Леко ларп кандидатури. Аз пък ти една кандидатура, не знам защо. За какво я прати, за какъв ранг? Я опор. Те там са написали как да ги пратиш, но написали за какъв ранг да ги пратиш. Да. Не, той само се чете. Не пропускайте празник. Книги хора трябва да имате. Глупости може и за ранг ютубър, може и за Пише само, сега е само за чат за хелпа. билдър, може. Сега е само за чат хелпа. Къде го прочет? Ей, ready. Даже имаше и Рима, браво. Няма да мога да стана чат хелпа. Не, бавам се. Глупости, колко раз. Искаш да си обуеш обувките? Лакни, бе, човек, лакни. О, ти възикаш ли със свете? Не. Warp leaves. Иде помаги. Абе аз правя думите офис. What the fuck? Това бях хванах 5 пъти тука. Warp. Да, ти като нямаш слайд като мен е много тъжен. Ужас пак там. Следващия Warp leaves. Така, ето го Warp leaves. Риш, той тич, учи си да ходи. Лакни, бе, печавам, лакни просто. Веднъж не си затвори устата. Ето тук. И тук има бариери. Хората да те чуят какви глупости говориш. Абе, влез от. Малко ще намора. После Warp Op Items. Трябва ми още бреза. Аз имам бреза, но не съм се... Вземам се. Значи аз трябваше веса да го свалям по това бока и направо трябваше да го свалям трико. Правиш, бе. Ползва сам превенти. Чакай, че е струмащите в такъв... Мощни селяни. О, Както виждате, един стък не дал стар за най-добрия меч. Изобщо. По-добре да е от камък, според мен, да. да знаете, че тия айтоми и брони могат да ги вземете на евента. Да, да хора, той е прав. Аз Защо? раздавам броните, кажете, че аз правя. Не го прави той. Той прави някакъв си негов там. Смятам. Наришко! Аз от един евент печелих окнати айтъм. Що за наглост, да? Не казах, че ти справиш евенти. Просто така. Ужас. Лоша патица. Ти си лоша пазица. Признай, че аз правя евент. Да, правиш хубав евент, си трябва. Ако беше станал Warp админ, ще да са още по-хубави. Warp админ, бе. Какъв Warp е? Какво говоря аз, бе? Вау, добре, от тук тръгвате за Warp. Такова. Да. Warp PvP. Такава патка си, че... Пускай, пък си ти увиди. Следващия Warp Shop. Не обида за
Това е ларпшопа Да. и нагоре би трябвало да има. Седите малко бързо, Да. Да, има ендер Чакай, перли за... приготви си веднага да ти е това. А чакай, Яйла. Това ще ни трябва близо още 2 или 3 стака. Така, следващия ларп. Дан. Аз имам 59. Ами няма ли стига? Ларп SMS. Ау, западам, седите, майко! Crazy Popcorn Joiner. А чакай, няма смисъл да почна преди да го видим. Това я го показах. Аз имам до холма. Ларп. Холма, ама имам Чакай да добавя Crazy Popcorn. Това е Warp Jump. Евентите са от 9 часа. Минавате през Jump и през Drop евент и през Sprint. Следващия Warp Trade. Той не може да учи вратата. Нека да отидем на Warp. Тогава заето бе. Защото гледа... Не Защо... бе, Crazy Popcorn. Това е... телепортни са. Хора, няма да ви лъжа, нямам си на идея за какво е Warp Trade. За да трейсваш неща с други хора. Да ти дават айтеми без другите хора да ви пречат. Какво? Звъня с приятел не мога. Звъня с приятел не мога. Много оригинално. Звъни на друг приятел и не може на нас. Майко, нима Ери BG Play се е по-нищожен от негов приятел. Окей, се трябва, това няма никакво значение. А след това Warp. Ели телепортни са, Crazy. Това е... телепортни са. Welcome to Warp, YouTuber. Трябва да имате Още ранка. 100 или 100 плюс сабскрайбера абонати. Трябва да се направи ревю на сервера. Трябва да направите по 1 или 2 клипа за седмица, за да се задържа ранка. И това беше от ревюто. Надявам се да ви е харесало и да стана ютубър. И чао.